Здравейте на всички, аз съм Мицу от Сефтимо, виждате на камера. Да, днес ще пробваме 50 евро срещу бонуси. По-скоро да ги хванем. Ще пробваме да ги хванем бонусите. Но да, нека да започнем първо с Зеуса, защото виждам, че е най-голям. И да видим какво ще стане. Добре, зареждам. Така, ще пробваме на късички. На 20. Ей така. Няма да се... Дай малко... Чакай. Не, сега не ми ги дай. Е така, ще пробваме. Ай, на 42. Ако изкараме нещо, изкараме. Ако не, пак сме задна. То... Кога ли не сме вече задна? То ми стана навик да сме задна. Като ще бъде четвърти клип силно или... По-скоро четвърти, да, къде че сме задна. Ако въобще сме задна, няма. Може пък и да не вържи сега. Може пък и да не върши. Нищо не се знае. Както казах, пробваме го ръчен, защото мисля, че ръчен е по-лесен. По-може да избие. Макар че се е случило и да хващаме ръчен и той да не избива нищо. Има или. Нали, с Зеус почваме. Зеус. Да видим какво ще стане. Добре, мога да направя така. И така. Да, и нещо дето. Два фри спина и... 60. Но той е било на 20, майка. 20 грам за 60, ясно. Така. Виждаме, че тази не дава. Нека ти на някой прагматик. На Тор не ми се играй. Значи на коя? Прагматик. Прагматик. Да пробваме кучетата малко. Да видим. Дано не върши с кучетата. Дай да може да вържи, писна ми да качвам само губещи сесии. Има една печеливша по принцип, но тя беше още в началния стадий. Но... Пък не се знае, може да вържи сега нещо. Добре. За някакви кученца. Оп, бонусчето. Добре. Добре. Вземем 7-те безплатни.
И да нареди още от началото нещо хубаво. Горе-долу не почваш много обещаващо. Добре. И ще има задължителни тройки. Ами... още нещо е. Слабо, много слабо. Много слабо. Много слабо, да. Дай тези кученца до края. Няма. Няма. Слаба работа. Много закърпихме 10x. Може да пуснем още един. Ако е богословна към мен. Да пуснем още един скатер. Добре, нека пробвам на 60. Играя на по-ниски суми, защото гоня скатера, не искам да го купувам. Защото по принцип на мен лично ми е връзвал повече, когато го хвана самия скатер, не когато го купя. Почти никога не се избива. Оп, малко дамички. Браво, 15 евро. По 2 по 3, по 2 по 3 става. Така. Ще благословиш да ми хвърлиш и 3 скатера случайно. Да видим какво ще пишеш. Мен ми се е случвало от базова игра. Съвсем неочаквано на Клеокатрата. Мисля, на 40 стотинки ли беше, на 60. Буквално ми пусна най-силния символ с по 2 с по 3, напълни почти цял екран от него. И ми даде 700x. На случайно произволно. Е така, както се играе. И на трета-четвърта вратка ми го пуска. Добре, обаче тази май почне нещо да яде, май няма да видим скатер. Ще сменяме 60 еврака до 60 игра, стои сменям. Ако не пусне скатер, не пусне. Живи и здрави да сме. Не пусна. Сега. Може да че горе-долу навърна. Ето е моята Клеокатра. Един път ми се е случило, не вярвам да ми се случи втори път. Не вярвам да ми се случи втори път, но знае ли човек? Е така, и ние ще я пробваме. Обаче да, ние на 40 да я пробваме. Може пък да се реши да пусне бонус. И се надявам в тези бонус да има лаудве. Ако се реши. Оп, ето реши се. Добре. Сега остава само да даваш лаудве навсякъде. Давай сега лаудве навсякъде. Добре. Първи става. Давай тук някъде. Дай на втори. Дай на втори, на четвърти, айде. Не, няма да стане му нашата работа. Хубаво. Хубаво, ама е грозно. Не, оп, 2 безплатни ми даде. Не знаем защо. Добре.
Дай на втория, да. Трябва да е добро. Предполагам. Да, добре. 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 Не се опакваме. Да видим, ще направим нещо друго. Ето този символ ви даде, но почна тук, после почна да респинва, ми даде по 2, по 3 и така нататък. Ако се хвана да го обработя, което предполагам, ще се хвана да го обработя, ще ви сложа компилацията от материала там. Да видите за какво стана въпрос. Или може би на края на клипа ще го сложа. Опе така, ми правише респинове, обаче този път не върза много хубаво. Не, че не. Значи, че докато говоря, тя показва. Ако сега дадеш един бонус отново, на този по-добър, по-хубав, няма да е лоша идея. Дай да пробвам малко на 60. Оп, даде го. Добре. Добре. Дай сега нещо хубаво, дай сега. Дай го аудио още в началото. Ема не там. Дай на втори, на трети. Добре, на втори има. Дай на трети. Дай на трети. Дай на трети, те. Дай тук. Дай тук, айде. Дай тук. Дай тук, бързо. Добре, даде го. Има още 2 вратки. Предполагам, ще вържи. Оп. Ама защо? Няма петичка от него. Добре. Доволни сме. Даже още 2 безплатни има. Браво. Браво, мила моя. Още има по 2 тука. Добре. 100 евра каписа. Даже малко, може би повече от 100 ще пише. Да, към 160. Зависи от символът преди. Да. 300 еврака, какво стана? Мили мои хора, за първи път ще кача една хубава сесия. Клеокатрата отново издигна. Мисля, че 50 за 300 и нещо се струва. Няма да очнеми. Няма да очнеми. 15 минути клип, не знам как е 15 минути клип. Но да, нека пробваме. Добре, нека пробваме до 350. Нека пробваме до 350. До цифрата ще пробваме. Той ми харесва като игра. Макар че е много трудна, но предполагам не е невъзможна. Мисля, че е възможно да се правят някакъв вид печалби с малък залог. Не казвам, че 50 евро е малък залог, но не е голям. И за мен е 300 евро. С 300 евро аз съм доволен на това нещо. Съм доволен. Мога да направим 400, ще бъда още по-доволен, но трябва да ме пуснем с катера до 350, иначе не виждам вариант. Че няма се ще спра на 350. И се надявам това, което правя, може би четвърти клип да не се лъжа. Четвърти клип да не се лъжа е... Дано да ви харесва просто. Ако е така, пишете коментар, харесвайте. Кажете ми, нещастник, буклук, не ставаш платен. Макар че... Нали, аз не съм, но...
Няма значение, просто да има нещо, пишете нещо, защото да видя, че ви харесва това, което правя, а не просто е така, снимам и нищо. Като цяло искам да видите, да бъдете част от мене и така да усещате моята емоция. И така като гледам, няма да го бъде и ще се приключваме. Да. Благодаря ви много, че бяхте с мен. 15 минути клип, съжалявам, че е толкова кратък, но това е положението за жалост. Аз съм нагорен с 300 евро. Внимавайте много, когато играете, залагайте разумно и имате пари само да изгубите. Запомнете, че винаги, когато сте вкарали пари в казиното, вие сте ги обречени. Дали ще стане нещо, дали не, тези пари са обречени вече. Край, до тук ги няма ги. Така че, забавлявайте се. Какво да ви кажа, забавлявайте се и това е от мене. Благодаря ви, аз бях Митсоц и довиждане.